между ГЕРБ и Продължаваме промяната заради комисията Gemcorp имаше в парламента днес. Вижте и следва разговор с Делян Добрев от ГЕРБ. Този меморандум и изпълнението му е заплашил функционирането на нашата държава. Размерите на обвързаностите на тези хора с лица от Федерация Северно от нас са в огромни мащаби и такава информация получила Държавна агенция Национална сигурност. За щастие се надявам, че ще има разследване на българската прокуратура, което разследване ще позволи на България да разсекрети данните. Днеска ставаме свидетели на поредния панаир, който разиграва ГЕРБ в пленарната зала. Една и съща тема се притопля за пореден път. Истинските изводи от заседанията на комисията са: меморандумът е необвързващ документ. Става на въпрос за писмо за инвестиционно намерение. Меморандумът е вече прекратен без санкции за българската държава. Няма установени финансови или други вреди за държавата ни. Делян Добрев от ГЕРБ, здравейте. Здравейте. Няма финансови вреди, казват от Продължаваме промяната. Вие казвате, че това е огромна делавера. Къде е делаверът и къде е проблема? Формулирайте го сега. Този целият казус с Gemcorp е подходящ за сюжет на някой филм от Холивуд. Може, например, да е като бандата на Ocean, само че бандата на Gemcorp. Защото, знаете ли какво се случва? Идват в управлението едни измамници с бели екички преди 2 години, превземат държавата и почват далавери само за милиарди. Само за милиарди. Милиони, десетки милиони, стотици милиони не ги интересуват. Само милиардите гледат. И то основно от енергетиката, защото там са най-големите суми. Защо казвам измамници с бели екички? Защото те са успели в продължение на месеци да измамят всички институции в държавата. Да измамят Министерството на енергетиката и неговата администрация, да измамят Министерски съвет, да измамят службите, да измамят всички други контролиращи органи на тази държава, които би толкова трябвало... ли са наивни всички които други, би трябвало... че някакви хора могат да ги измамят за милиарди? Не, нали има някакси... контролни органи, нали има служби, нали в това министерство има някакви одитни звена? И затова ви казвам, че са много добри измамници с бели екички, защото са успели в продължение на месеци да измамят всички. Кой се усеща първи? ДАНС. Дан се усеща първи, че едни измамници с бели екички, заедно с едни руски олигарси, искат да превземат българската енергетика. Стигат до там, в доклада пише, че те са поискали паспортите на директорите на Булгаргаз. Представете ли си? Кои паспорти? Паспорти на международните паспорти на директорите на Булгаргаз. Поискали са и за малко да влязат в секретни енергийни обекти на държава. Ама какво ще правят с паспортите? Аз ако ви взема паспорта, какво мога да направя с вашия? Освен измама, друго не се сещам аз. Нали, какво ще направите с моя паспорт? За какво ви е моя паспорт? Ето затова ви казвам. Едни измамници с бели екички са дошли. Така. Продължение на мести са налъгали държавата. Дан се усъмнява първи. Всъщност първи се усъмниха водещи журналисти в България. След това Данс са написали един доклад до премиера Кирил Петков. И премиера Кирил Петков го е сложил в чекмежето и 2 месеца нищо. Тоест 2 месеца тишина, за да видим дали няма да се размине, за да продължи тази далавера. Но тогава пък ние от опозицията започваме много гръмогласно да говорим почти ежедневно по тази тема и накрая не издържат на натиска и прекратяват това споразумение. Но аз ви казах бандата на Gemcorp, но тази банда Gemcorp-а не е единствената далавера. Те по същия начин... Какви са другите? Ми по същия начин закриха тецовете, например. А закриха ли ги? Ми закриха ги. Да. Защото намалиш... днес Асен Василев казва... Вие видяхте в социалните медии и статия от 20-та година, в която се казва при посещение на Борисов в Брюксел, закриваме тецовете. Помните ли го това? Не, това беше... Вижте, това е заглавие, което някакси не е съвсем коректно. Защото ангажимента да намалиш с 55% емисиите от емисиите 1999 година, не 1990-та. Извинявайте, тогава, когато сме произвеждали най-много и сме изпускали най-много емисии, означава сега да построим още 2-3 теца. Не да закрием, да построим още 2-3 теца. Само че като кажеш намаляване с 55, пък ние го намаляваме с 40 и хората се объркват. Нека да чуем все пак Асен Василев как го обяснява. Ще имате, колеги, може ли да пуснем това, което е казал Василев?
2020 година господин Борисов се съгласи на 55% намаляване на емисиите и затваряне на въглищата. Ние успяхме да предоговорим да няма затваряне на въглищата и емисиите се намалят само с 40%, но това е процес. Сега може с войната в Украина и кризата енергийната в Европа да се направи допълнително предоговаряне. Казва... Ето и една бяла екичка. 55 срещу 40. Точно така. И как звучи? Ми добре се справили момчетата. Затова ви казвам, че те са едни гениални измамници и просто е много трудно да им проследим всичките далавери. Вижте как ще ви го представя като пример. Да намалиш 55% от 100 единици означава, че ще останат 45 единици. Нали така? Така. А те намалят 40% от 10 единици. Тоест остават ни 6 единици. Кое е по-добре? Да ни останат 45 единици тецове или да ни останат 6 единици тецове? Разбирате ли? А защо казвам, че т.е. зависи от кое е 55% и от кое е 40%. 55% от 90-та година, когато държавата работеше, Кремиковци и какво ли не още в тази държава замърсяваше, ние бяхме голям замърсител наистина. Друго е да намалиш 40% от 2019 година, когато тецовете почти не са работили. Те са избрали тая година. Знаете ли защо затварят? Тоест, тези 55% не са, са за емисиите през 2020 точно година, така. Се отнасят за емисии те преди 20 години. От преди 30, а те не съществуваха тогава. Колко години? От 1990 година. А какво сте обещавали вие, като тези емисии ги нямаше? 2020 година. Кремиковци отдавна го няма. 1990 година ви казах. Когато сме замърсявали 100 единици, намаляме с 55. Разбирам. А те искат да намалим с... Те са съгласили да намалим с 40 единици от 40% от 10 единици. Тоест, това изявление на Борисов от 2020 година не се отнася за 2020 година, а се отнася за преди 20 или преди 30 години. Да. 55% е на база от 1990 година. Повече от 30 години. Добре. И за това с ангажимента 55% към 90-та година трябва да открием още няколко теца, а не да закрием. А защо казвам, че ще ги закрием? Защото като намалиш с 40% на база 2019, това означава тецовете да работят с едва около 30% от капацитета си. Разбирате ли? Няма предприятие в България, което да може да работи 1-2 месеца през годината, да плаща заплати 12 месеца. Затова реално те закриват цялата българска въглищна енергетика и затова сега се впуснаха и те да помагат. Ама какво ще помагате, бе? Вие направихте тая далавера. И знаете ли защо я направих? А тя реализирана ли е далавера? Как да не е реализирана? Имаме писмо от енергийния министър, че лично Асен Василев ги е договорил тия 40%. Добре, договорил това, ги. Не гонен и каква му е далаверата? Договорил. Ще ви кажа каква му е далаверата. Да, ето той това ги е договорил, а Кирил Петков ги е подписал. Тоест, те и двамата са виновни. И знаете ли, този ангажимент 40%, да ограничим работата на въглищните централи към 2019 година, противоречи на решение на Народното събрание от 2020 година. И ние ще пуснем сигнал в прокуратурата, защото смятаме, че всяко едно престъпление на белите якички, на измамниците с бели якички, трябва да бъде разследвано. А защо са го направили? Е хубав въпрос, нали? Какъв им е мотива? Що да искат да закрият въглищата? Има ли реализирани или стартирана далавера? За 1 милиард евро. Батериите, за които сме говорили многократно. Да. Всъщност има два нови текста има в плана за развитие. Единият, че ще затворим въглищата и другия, че ще си купим за 1 милиард евро и нагоре батерии. Защото по едната програма са 1 милиард евро и малко по-надолу има още едни батерии за още не знам си колко милиона евро. Ето затова ви казвам, далаверите, всичките тяхните са в милиарди. Няма милиони, няма десетки милиони, няма стотици милиони, милиарди и то в евро. Ми да вземем газа. Ето ви още една далавера на бандата на Gemcorp. Защото бандата на Gemcorp не е само Gemcorp. Те са поне 10 далавери, милиардни тук може да изборим. В горивата какво стана? Купиха газ за 2 милиарда и половина лева без търг и конкурс. Как се купува в тая държава газ за 2 милиарда и половина лева без никаква процедура? Можете ли да ми обясните? И ние с вас сме говорили. И тя е подписана от тях или, както обясняваше Василев, от служебното правителство, предходното служебно правителство? Те са купували... Те ли са сложили подписа си? Те са слагали техния директор, който беше директор на МЕТ, който замени Николай Павлов, почна да прави далаверите с посредниците. През цялото време, през което управляваха, са тези 2 милиарда и половина лева газ, купен от произволно избрани фирми. Разбирате ли? Защото няма търки, няма конкурс. Пускат един имейл, получават една оферта и казват, давайте го този газ. Да, ама има случай, пуснали имейла в петък, а офертата е получили в четвъртък.
Вие представяте ли си за какви злоупотреби става въпрос? Ето ви 2 милиарда и половина лева без търг и без конкурс. Четвърто, какво спечели българския гражданин от това, че Асен Василев се влачи по корем в Европейската комисия и взе дерогация за Лукойл? Ми ние плащаме все едно, че няма дерогация. Всичките ползи, всичките пари, тия 3 милиарда лева, то е 1 литър на 1 лев на литър, го вземат Лукойл, Литаско и въпросните им компании. Ето и други 3 милиарда. Добре, обаче има тук, милиард, тук нещо. Бандата даже, на Джемко. Вие предния път аз ви попитах, помня нашия разговор, за това, че сега ще ли да плащат, пък при вас ви припомних, че не плащаше Лукойл. И вие ми отговорихте, защото тогава цената на бензина беше евтина. Ама посланието не е ли, ако една фирма предлага на поносими цени своите продукти, ние няма да искаме от нея печалбите да остават у нас и няма да искаме да плаща данъци. Ама не, защото така това показва счетоводството. Ако произвеждаш един хляб и го продаваш за 1 лев, да, то, да, и той ти струва 1 лев. И на хората има окей, той е лев и вие да кажете на хлебопроизводителя, ми не плащайте данъци в България, изнасяйте ги в Швейцария. И какво да му кажем? Направете го хляба 2 лева, за да може върху 1 лев да ви вземем 10 стотинки. Защото корпоративният данък е толкова 10% от 1 лев. И още един въпрос. Вие се позовавате на доклада на ДАНС за Gemcorp. А вие знаели ли сте за един доклад друг на ДАНС, който твърди, че балкански иначе, или турски поток също застрашава националната несигурност, защото според Бърт, цитатите са такива, удушава Украина и газ у нас няма да има. А защо в единия случай мнението на ДАНС да е валидно, а в другия да не е валидно? Аз не съм чел този доклад на ДАНС. Съмняваме и колегите... Съмнявате се, че го има. Поне не съм го виждал. Добре. Но се съмнявам се в друго. Съмнявам се, че колегите, които говорят за него, са го виждали. Защото има и секретен доклад за Gemcorp, за всичките руски връзки и за... Аз съм го чел и няма да кажа повече. Но като отидах да го чета този доклад, 18 страници, ако не се лъжа, бях първия, който го прочете. Не съм сигурен, че някой друг се е подписал. Има една тетрадка, в която се подписваш. Тоест, има колеги, които казват, че са големи евроатлантици, а в същото време говорят за заплахата от турски поток, от тази тръба, а не отиват да видят каква е заплахата за това, което те са участвали. Това ми беше въпроса, господин Добрев, за двойните стандарти. Аз приемам напълно вашата тревога, но смятам, че когато ДАНС за едното нещо каже, че има проблем, трябва да се вгледаме в него. Нали? Ако приемем, че на ДАНС мнението е валидно. Причината да не и в двата случая има доклад на ДАНС, казват тези, които са се добрали. Но в единия случай решаваме, че едното е добро решение, а другото е делавера за милиарди. Ма не, вижте, то тук се спекулира много с този турски поток. Днеска пак генералът Анасов в трибуната каза 3 милиарда лева от българските данъкоплаци. Няма 1 лев от българските данъкоплаци, нали знаете? На холдинга защото, са парите. Ми не са на холдинга. Те са пари на Българ, на заеми на Българтрансгаз. Именно. И то заеми и отложени плащания към изпълнителя. Тоест няма една стотинка. Добре, оставете това Българтрансгаз не е частна фирма, нали? От българската държава няма една стотинка вложена нито от българската енергетика. Има заем, който заем ще се връща от транзитните такси от същия този. И сега въпросът е. Ако няма транзитни такси, няма да се върне заема. Именно. И какво от това? Ами какво от това? Ми, тези заеми някой трябва да ги върне, нали? Къде са парите? Къде са парите държавните, които са изсипани в този проект? Въпрос е друг. Сега, този газ, за който сключиха споразумение служебното правителство, турския газ, то по каква тръба ще дойде до нас? След турската граница? Ми по същите тръби. На Балкански поток. На Балкански поток, да. По същите тези тръби. И ако ги нямаше тези компресорни станции, които са реверсивни, този газ нямаше да може въобще да дойде. Защото сега служебния кабинет се окачи с всички лаври и каза, ако не бяхме ние, нямаше да има споразумение с турците. Да, това споразумение с Турция е много важно. Добро ли е? Ако то ни дава... Ние не сме го виждали. Но ако то ни дава достъп до газовата инфраструктура на Турция, т.е. техните газопроводи и техните LNG терминали, на които ние да си платим такса на газопроводите и на LNG терминала и да си разтоварим там какъвто газ си искаме, след проведена процедура, разбира се, най-евтиния възможен газ, тогава е добър.
Определено е добър. Ако обаче става просто, чух и такива страхове, не сме виждали текстовете, ако обаче се касае за някаква друга схема, през която ние докупуваме газ от Боташ, а пък Боташ да ни продават руски или руски газ, например, да, тогава не съм сигурен, че това е добра схема. Как решиха да купуват точно от Боташ? Нали? Щеше да има международен конкурс. Но според мен е първото, което аз казах, защото в Българгаз все още върви международен търг за и има над 20 участника за това кой ще ни достави газ. Добре, а при това положение може да кажете дали може да намерите някаква, как да кажа, обща гледна точка за управление с третия мандат, да речем, на Демократична България, Български възход. По тези теми с кого си приличате? Аз съм един от първите, които казах, че ние бихме подкрепили Демократична България. И това е валидно мандат, все още. И това все още е валидно, ако мандата бъде даден на тях. И също така съм един от първите, които казахме, като лична позиция съм казал, че в никакъв случай не бих подкрепил промяната, защото аз ви казах, аз смятам, че те са едни измамници с бели екички. Забележете, не всички от тях. Има една малка група хора, които се броят на пръстите на едната ръка, които са тези белите екички. В тяхната група има и свестни хора, аз се познавам с тях и се разбирам с тях, т.е. не искам да обидя всички от промяната. Хората, които са гласували за тях, са гласували, защото са мислили, че идва нещо ново. Че тези хора са, нали, ще направят нещо за България, само че ето вижте какво направиха. Далавери за милиарди. Бели екички с далавери за милиарди. Тях не ги интересуват милиони, десетки милиони, стотици милиони, само милиардите ги интересуват. Благодаря за този разговор. Благодаря и на вас, че отново брахте лице в лице. Спокойна вечер и до утре.